Я да видим за тежката катастрофа Тик във на Враца. 18 години и загина три. Ужасяваща катастрофа, направо изтръпвам. Други бяха ранени в катастрофа между Враца и село Чирен. А той е бил зад вулана на автомобила, който е поднесъл вероятно. Ударил се последователно в две дървета и челно се е блъснал в други. При първоначалния оглед е установено, че колата се е движила буквално напряко на пътното платно. В автомобила са пътували още двама 18 годишни и едно 15 годишно момче. Трима... Леле, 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 леле. Леле, колко ми е тъжно, като стават такива работи. Това са такива предотвратими трагедии. Такива предотвратими трагедии. Е вън от опасност. Настанени са в Врачанската болница. Какви са причините за катастрофата? Отговорите търси сега Румяна Попова със събеседник. Добро утро. Здравей, Руми. Добро утро. Вероятно дълго няма да забравя тази гледка, която видяхме вчера на мястото, на което беше станала катастрофата. Трудно се говори за такива неща определено. Капакът, предният капак на автомобила беше буквално изхвърчал през пътното платно и се беше забил навътре в гората. Акумулаторът беше от другата страна на пътното платно. Много изключително жестока катастрофа е това. Ай, ето нищо не е останало, човек. Нека сега обаче старши инспектор, началникът на кадър, има ли яснота? Какви са причините за тази катастрофа? Както виждате, времето е много лошо, така е в цялата страна. Най-вероятната причина за настъпване на този тежък инцидент е... несъобразената скорост с мокрия път, което е довело до загуба на напречна устойчивост на автомобила, загубила контрол водача, следствие на което се е завъртял и се е блъснал в крайпътните дървета. С каква скорост би трябвало да се е движил, за да се стигне до такъв... Те замръзват скоростомерите, така че би трябвало да се знае в момента на сблъсъка колко е, макар че ако колата е във въздуха и си на спирачките преди самия удар, скоростта спира. Ужасен удар, защото нашите зрители и в момента виждат кадри от тази катастрофа. Беше ужасно. Това с 100 км в час не става чат. Всеки водач трябва да избира скоростта си на движение съобразно с пътните условия. Тоест, в случая, каква му е била конкретната скорост в дадения момент, ще установи техническата експертиза, която ще бъде назначена в последствие в досъдебното производство. Между другото, прави ли ви впечатление вътрешната част на гумите колко е износена? Това е кола с предно предаване. Прави ли ви впечатление колко неравномерно е износена предната гума? В досъдебното производство, но със сигурност е била несъобразена скорост. Знаете, това е млад водач на 9 месеца, най-вероятно неопитен. Може би си е позволил да управлява малко с по-висока скорост. Не се е съобразил, че пътя е мокър, че времето е студено. В такова студено време, знаете вече, и гумите също са много важни. Тъй, че комплексни са условията и причините, за които е настъпило пътното происшествие. Караш си, даваш газ, влизаш у хроники, тебе има майката. Но най-вече апелирам към всички водачи, които управляват моторни превозни средства, да бъдат много внимателни, тъй като виждате постоянно вали мокър сняг, дъжд. Сцеплението на гумите вече не е такова, каквото трябва да бъде. Така че много моля, бъдете внимателни, за да не се допускат такива инциденти. Освен това искам да кажа и следното. От вчера, във връзка с акция Зима, в цялата страна има засилено полицейско присъствие. Като всички служители на МВР, които имат полицейски правомощия и могат да работят по закона за движение по пътищата, ще бъдат на терен и ще работят проверки на състоянието техническото на автомобилите. По наша информация, 20 екипа в област Враца. Да, 20 екипа. А гумата, между другото, с гума не си правите тъшак никога, чат. Никога. Това е най ранки едно. Това е единственото нещо, което ви допира до пътя. Значи това, издивявам някои гуми втора ръка работи. Ако нямаш пари за гуми, нямаш пари да караш кола, точка. Няма значение 300 лева в ройката. Ако нямаш пари за гуми, нямаш пари да караш. Вчера имахме наистина 20 екипа в цялата област, разпределени по всички районни управления и общини, тъй че контролът ще бъде засилен, за да може да не се допускат такива жестоки инциденти. Намираме се тук на една, бих казала, знакова в отрицателно отношение отсечка, така наречената отсечка от орбита до Вичов хан. Тук като завали малко дъждец и започват да стават катастрофи. Защо участъкът не е толкова страшен? Вероятно пак скорост или? Ами,
Участъка е, както виждате, широк е пътя, което пък предразполага водачите да управляват с малко по-висока скорост от това, което е необходимо. Тъй като, пак казвам, много е важна самата преценка на самия водач. Тоест, той трябва да прецени как трябва да управлява. Без значение какво е ограничението на скоростта. Добре, ако ограничението е 90 на такъв мокър. Виж какъв въпрос му задава. Значи, несъобразената скорост не се мери с технически средства. Ако имаш хубава, стабилна кола, с хубави гуми, може съобразената скорост да е 90 км. Ако караш жига на видинки, съобразената скорост може да е 30 км. Това е субективно, индивидуално. Път. Един младеж с 9 месеца стаж зад волана, с колко според вас трябва да управлява? Ами не мога да кажа тук. С 90 да управлява няма да стане това нещо. С 100 да управлява няма да стане това нещо. Това си е чисто субективно, но трябва да управлява с такава скорост, че да може да реагира и да спре пред всяко видимо препятствие или всяка опасност, която възникне в, по време на движение. Възможно ли гумите да са били летни? Не, гумите са зимни, с добър грайфер. Тук в конкретния случай, според мен, най-голямо влияние е оказало неговата неопитност и несъобразената скорост. Добре, и на финал на нашия разговор, всъщност едно момче днес няма да влезе в класната стая. Едно семейство е почернено. Моля ви, обърнете се към тези водачи. Кажете им нещо, което да ви разберат. Какво става, бе? Обърнете се към тези водачи. Кажете им нещо, което да ви разберат. Мога да кажа... Какво казаха? Въобще не чух. Само следното. Бъдете внимателни на пътя, бъдете внимателни към уязвимите участници в движението. Особено сега при зимни условия. Ако що някакъв човек изкрещя нещо, не разбрахме какво. Да, има някой, сигурно не се е наспал хубаво или нещо такова. Всеки си има неговите проблеми.